това видео ще покажа как мога да възстановя изображения и различни други видове файлове от SD карта или от USB флашка чрез някои от най-известните и най-добрите програми. Най-напред върху USB флашката, която използвам за пример, имам различни видове изображения и я форматирам. След това най-напред ще използвам програмата Easys Data Recovery Wizard. Ето, форматирането приключи. Отбелязвам си диска, в случая флашката, на която искам да възстановя изгубените файлове. И отивам на сканиране. Започва сканиране, за да се провери кои файлове могат да се открият. Сканирането приключи и започвам да преглеждам кои файлове е намерила програмата върху флашката. По този начин откривам кои от файловете са ми необходими и ще искам да ги възстановя и кои няма да са ми необходими. Означавам си папките с файловете, които мисля, че ще ми трябват. Отмятам ги. И кликвам на Recovery, т.е. да ги възстановя. Отивам да отбележа в коя папка ще бъдат възстановени. Мога да си я създам нова папка. Програмата автоматично отваря, след като е извършила възстановяването, и проверявам дали файловете са точно тези, които исках да възстановя. И дали са възстановени добре. Сега ще използвам една друга програма, която е много добра и върши добре своята работа. Най-напред същата тази флашка, вече форматирана, я записвам, поставям на нея нови файлове, които са още по-разнообразни, различни видове файлове, не само изображение. След това я форматирам. И този път ще използвам програмата Recovery Free Data Recovery Software. Кликвам върху моята флашка и започвам сканиране. Сканирането приключи и програмата ми казва, че е намерила определено количество файлове. Отивам да си ги отметна. И кликвам на Recovery. Трябва да внимаваме много кои файлове избираме, дали наистина ни трябват от тези, които програмата е открила, защото тя има ограничение при възстановяване на файловете. И трябва да сме много внимателни, ако искаме да използваме нейната безплатна част.
кликвам на Recovery, след това отивам да намеря, да определя къде ще запиша намерените възстановени файлове. В никой случай на устройството, където са намерени, защото ще призапишем тяхното физическо място и няма да можем да ги възстановим. Избирам си една папка, нова папка, на която давам това име, Recovery. Кликвам, че искам там да бъдат записани откритите файлове. Отивам в папката да проверя какво е направила програмата. Ето, виждам, че всички файлове, които бях записала върху флашката, са възстановени, след като тя беше форматирана и бяха загубени всичките. Програмата Recovery ги възстанови в отлично качество. Следващата програма, която ще използвам, е PhotoRec. Тя не се инсталира. Отваряме папката и кликваме върху .exe файла PhotoRec WinExe. Програмата работи в командния ред. Там става придвижването с клавишите стрелки или с определени букви, когато е записано. Придвижвам се върху флашката, от която искам да възстановя загубените файлове. След това избирам файловата система отново с стрелки и с кликване на Enter. Избирам в коя папка да възстановя файловете. Папката се намира също в папката с програмата. Програмата е напълно безплатна. И започва сканирането за откриване на файлове, които могат да бъдат възстановени. Освен че безплатна, програмата е и портативна, преносима, т.е. няма нужда от инсталиране. Програмата работи без да се интересува от файловата система. Тя се интересува само от файловете, така че дори с файловата система да е повредена, тя може да открива файлове. Ето, записам ги в тази папка. И виждам, че ми е открила всички файлове в отлично състояние. Както виждате, има различни видове файлове. Открити, ето, например, PDF файла в отлично състояние. Изображение. Гифчета. Използвам сега друга програма. Както виждате, моята флашка е празна, на нея няма нищо, защото е форматирана. Сега ще използвам програмата Disk Digger, която е много известна, много добра. В случая аз съм свалила нейната преносима версия. Избирам си моята флашка и кликвам върху Next, за да започна сканирането. Отбелязвам си кои файлове искам да възстановя и започва сканирането. Както се вижда, те са разпределени по типове файлове, изображения, различни видове, PDF, .exe, видео, аудио. Програмата открила файлове, започвам да ги преглеждам и избирам тези, които искам да възстановя. Тъй като програмата в безплатната си версия е малко трудна за работа, защото
се записват един по един файловете, след като сме определили в коя папка да ги запишем, трябва да сме много внимателни дали наистина всички файлове ни трябват, защото работата, която ще извършим, е много трудоемка, ако файловете са огромно количество. Ето отново отивам, изчаквам, защото нямам лиценз, не съм купила програмата и след това кликвам да продължа без да се регистрирам и успявам да запиша един по един файловете. Сега ще използвам още една много известна програма, която много често ни върши добра работа при откриването на загубени файлове, снимки и други файлове. Тя също е използвам нейната портативна версия. Отбелязвам, че искам да намеря всички файлове и флашката, която вече знаете, че е форматирана и на нея няма нищо в момента. Отбелязваме и продължавам, като отмятам, че искам дълбоко сканиране, за да може да открие възможно най-много загубени файлове. Започва сканирането за търсене на файлове. Забравих да кажа, че всички линкове на програмите, които използвам, се намират под видеото. Долу може да ги намерите. Ето, тя ми дава списък на файловете, които открила. Избирам си тези, които ми трябва за възстановяване. Както виждате, открила много и от всички видове файлове. Кликвам Recovery за възстановяване. Избирам си папката, в която да бъдат възстановени, да бъдат записани възстановените файлове. Започва възстановяването. Ето, те са възстановени. Отивам да видя какво е положението, дали наистина са в добро качество. Ето, възстановила ми е всичко, което имах преди това на флашката. Сега ще използвам една наистина хубава програмка, която отново използвам в нейната преносима версия Puran File Recovery. Стартирам я и отбелязвам флашката, от която искам да възстановя файловете. Отбелязвам се също да се сканира, да има дълбоко сканиране и пълно сканиране. И започвам сканиране за да открие файлове за възстановяване. Сканирането приключва и програмата ми дава списък с евентуално намерените файлове, от които аз ще си избера тези, които искам да възстановя. Избирам всички в случая. И отивам горе на Recover. Възстановяване. Избирам просто възстановяване.
След това си избирам папка или създавам такава, в която да запиша възстановените файлове. И започва тяхното възстановяване. В публикацията за тези програми ще видите подробности, а линковете към тези програми са дадени отдолу под видеото. Някои от програмите са напълно безплатни, последните. Някои имат ограничение в това колко мегабайта или гигабайта може да се възстановят в безплатната си част. Готово, програмата записа възстановените файлове и отивам в папката да видя какво е положението. Виждам, че тя ми е възстановила напълно всичко, видео, файлове.